Но че неговите родители са държали много да може да свири и на пиано, и той го доказва по един прекрасен начин във всички албуми до ден днешен. Може би се съжалява ли, защото той е предпочел пианото пред тези сухи науки, ако мога така да ги нарека, въпреки че поезията и литературата не е много в този смисъл казана суха материя. И освен това, от друга страна, поезията особено спомага много за музикалността, защото и в поезията, и дори и в немерената реч има определен ритъм, който музикантите, когато са достатъчно чувствителни, могат да го предадат и чрез музиката си. И ако ние през 90-те години открихме Джейми Кълън, той продължава и сега, в следващото десетилетие, да бъде един от водещите пианисти и певци, които са много интересни и могат да влезат и в категорията на поп-музиката в някои моменти. А ние през 90-те години открихме и едно друго явление в съвременния джаз, вече това мога така да го нарека съвсем спокойно. Нашият друг голям любимец, китарист Нгуен Ле. Той е виетнамец и издаде много албуми, свързани с виетнамската музика. Албуми, които са свързани с музиката на Джими Хендрикс, албуми, които са свързани с други кавър версии. Може би това беше един от последните му експерименти. Но тук нататък, до края на предаването, най-напред една интерпретация на Wind Cries Mary на Джейми Кълън, пиесата на Джими Хендрикс, и след това Нгуен Ле. Еми, лека нощ, това беше в днешното издание на Зоната за рок и джаз, когато направихме обзор на явленията. Минута за повдигане на духа с доктор Петър Стоянович. Аз ли ви ядосах или слушането на много аранжименти? Армейския стария. Да. Много, паля се много на такива въпроси, защото все още ми пука. Вероятно има вече много хора и май повечето българи станахме такива, че за да не ни пука. Това вече е много опасно. Докато продължаваш да се възмущаваш, все още е. Да викаш само ура и после да бягаш в обратната посока е безсмислено. Много по-смислено е да се предаде на тия малките в последствие необходимостта да останеш и да опазиш мястото, където намираш смисъл за своя живот. Това, че има много хора, които смятат, че България не е това място, е техен избор. Но аз продължавам да смятам, че винаги е по-добре човек да остане тук и да изпробва да защитава остатъците от национално чувство и национална принадлежност и култура. Непрестанно сърцето му ще се къса, а може би и съвсем реално да се къса, от мъка по не лошия начин на живот, който в край на краища ние като южняшка нация водим.